Това ден продължава, уважаеми зрители. Стартираме с политическите ни разговори. В общи линии до 9 юни, видите ли този каш, това означава, че влизаме в такъв разговор. Този път с представител на партия Възраждане, това е Веселин Киров. И не просто представител, но и един от кандидат евродепутатите на Възраждане. Здравейте, господин Киров. Точно така, здравейте, благодаря за поканата. Как сте в началото на кампанията? Какво е усещането? Как ви изглежда самата кампания? Сега чисто журналистически я наричам вяла, това клише, но факт, по-бавни са сякаш темповете. О, не мисля, че е вяла. Хората са вече на терен и работят, за да покажат кой какво може да направи за българския народ в европейските институции, в частност Европарламент. Очаквате ли мръсна кампания, т.е. сега, както аз се наричам вяла, в един момент да стане доста интензивна и динамична с оглед политическите сблъсъци, да се варят някакви компромати от скрити в ръкава? Надявам се не, защото това не е в полза на българския народ. Надявам се да има сблъсък на идеи, които да спомогнат за ролята на България в Европейския парламент и европейските институции. Не мисля, че мръсна кампания ще помогне на нашия народ в предстоящият 5-годишен мандат на Европарламент. Политики. Виждате ли към момента политики и разговор за политики, дебат на тема политики, не политическо говорене, не някакви атаки и подобни обвинения от предишния парламент, а по-скоро сблъсък на идеи между политическите формации? Сблъсък на идеи има. Разбира се, вие знаете, нашата политическа формация е на позиция, че Европейския съюз в сегашния си вид абсолютно трябва да се реформира. Съюзът става все повече и повече политически. Всички знаем, че първоначалната идея на Европейската общност е била тя да бъде една икономическа общност. И тук искам да ви отговоря какви биха били моите приоритети, ако бъда избран за евродепутат. Само ще ви помоля да се ограничим в три ключови за вас, защото няма да имаме повече време. Три ключови, разбира се. Значи, на първо място ще работя за прекратяване на проекта Европа на две скорости, който смятам, че е пагубен за България и ще набута държавата ни в ъгъла на процеса на взимане на решения в Европейския съюз. На второ място искам тотално да бъде преформатирана политиката на миграция в Европейския съюз. Считам, че сегашният пакт е опасен за нашата страна. Знаете, че квотите, които са за България, са 0,9% от общата бройка пристигнали мигранти в Европейския съюз, което е доста голямо число с оглед на популацията и финансовите възможности на държавата ни. И третото е защитата на Конституцията и върховенството на Конституцията над европейските норми. Какво считам, имате предвид? Да не се транспонира директно европейското законодателство в националното? Да обяснете го това. Сега ще ви обясна. Значи, според иерархията на нормите, това е за хората, които са учили право и са юристи като мене, Конституцията е върховният закон на една държава. Когато има международни текстове, които противоречат на Конституцията, каквато е Истанбулската конвенция с решение от 2018 на нашия Конституционен съд, аз не смятам, че по заобиколни пътища брюкселските бюрократи трябва да налагат тази конституция в българския правен ред. Тоест да имаме възможността законодателната дейност и инициатива на Европейския парламент, която според нашето законодателство не ни харесва, не отговаря на нашето законодателство, на основния ни закон, да бъде заобиколена. Да не бъде допуснато това законодателство да се транспонира тук у нас. Европейския парламент няма законодателна инициатива, но идеята, която твърдо заставам зад нея, е, че Конституцията е върховният закон на България. Конституцията е върховният закон и във всяка една друга държава. И европейски норми и конвенции, по които страна е Европейският съюз, които противоречат на конституциите на страните членки, не бива да бъдат транспозирани във вътрешният правен ред на държавите членки. Добре, евроскептик ли сте вие? Не, не съм евроскептик, иначе нямаше да се кандидатирам за Европарламент. В каква сфера работите в момента и защо решихте да се кандидатирате за евродепутат? Какъв е мотивът? Благодаря ви за въпроса. Аз не съм кариерен политик. Аз работя в частният сектор. Дълги години съм работил в авиацията. Понастоящен в телекомуникационния сектор. Работа с определени европейски институции, тъй като пазарите в тези два сектора са доста големи и спазваме нормите на европейското право за конкуренция.
Кандидатирам се за евродепутат главно, защото смятам, че предишните представители на България в Европарламента не се обединиха около нито една общо национална кауза да защитат интереса на България в европейските институции. И тук ще ви дам за пример Истанбулската конвенция, за която в Европейския парламент гласуваха огромна част от българските депутати. С какво лице те ще излезат сега пред избирателите си и ще кажат: аз гласувах в Европарламента за текст, който е противоконституционен. Който българският конституционен съд е казал, че е противоконституционен. Европа ли е пътят за България? Европа е пътят за България. Като казвам Европа, визирам европейското семейство, Съюза. Но Европа на партньорство, а не Европа на държави членки, които сляпо изпълняват директивите на нисколегитимни брюкселски бюрократи. Отново с това започна нашия разговор, че Европа трябва да бъде икономически съюз, а не политически. В момента това не е така, за жалост. Къде ще отидат, в коя група? Ясно ли е това да обобщим всичко като информация, която излезе през последните месеци? Българските евродепутати на Възраждане. Ще отидете ли към някои от европейските семейства вътре в парламента европейски? Вижте, възможностите са няколко, но ние за сега ще изчакаме резултатите от изборите, за да решим по-нататък вариантите, каква ще е стратегията. Вариантите какви са обаче? Ако не се присъедините, а то е може би двустранен процес по някакъв начин, образно казано, да ви приемат и вие да изберете също така група? Не, госпожо Инджова, вижте, ние не търсим семейство на всяка цена. Нашето семейство е българския народ. Да ви обясня как се процедира от опитни политически играчи. Първо се чакат резултатите от изборите, броят на евродепутати, която всяка партия ще вкара в Европарламента, и след това се започват разговори с различните политически сили в Европарламента за това спрямо нашите идеи и тезите, които искаме да защитаваме в следващия 5-годишен мандат, към коя група ние бихме се присъединили. Към момента имали ли сте такива разговори? Разговори се водят с политически сили, които са с нашата ориентация вътрешно и външно-политическа. Не смятате ли обаче, че е хубаво да има една предвидимост за избирателя в крайна сметка, на къде може да поемат неговите представители в Европейския парламент? Затова ви питам за вариантите. Единият вариант е да сте самостоятелни в някакъв смисъл, доколкото позволява... Ние винаги сме били ясни с нашите избиратели това, което ние предлагаме. От тук нататък нашата програма е ясна за всички. Аз ви казах няколко от моите лични приоритети. Ако искате, можем да задълбочим повече. Но тези приоритети ще бъдат нашия дневен ред в следващият мандат на Европарламента. И спрямо това, дали други политически сили ще бъдат съгласни за да защитават тези наши приоритети, ние ще видим с кой можем да работим в екип в следващите 5 години в Европарламента. Добре, темата не чух сред приоритетите ви, може би защото ви ограничих и в 3 на брой. Да. Ситуацията с тецовете у нас. Сега няма да припомням цялата сага, която се разрази тук в България по отношение на протестите, онези териториални планове и така нататък и така нататък. Възможно ли е друго предоговаряне с Европейския съюз по темата? Възможно е абсолютно всякакво предоговаряне с Европейския съюз и в това число и членството на България в Европейския съюз. Хора, които ви обясняват, че не може да се предоговори членството на България в Евросъюза, са хора, които просто нямат политическата воля да представят това виждане на големият форум, който е Европейския парламент. Всеки един договор може да се предоговори. Това ви го казвам като юрист. Вашата гледна точка каква е? Ще защитавате ли подобна позиция за предоговаряне в Европейския парламент, ако бъдете избран? Абсолютно. Това е една от приоритетните точки на моята кауза като кандидат-депутат за Европарламент. Аз смятам, че договорът за присъединяване на България към Европейския съюз трябва и може да бъде предоговорен. И ще ви кажа защо. В договорът по присъединяване на България са наредени редица ограничения от селскостопански животновъдски характер, които в момента ограничават нашия производствен потенциал спрямо съседни на нас държави, като Гърция,
като Румъния, а всички ние знаем, че преди 89-то, и това са статистики общо известни, може хората да се пороват по интернет, че ние сме една от най-големите селскостопански производители преди 89-та година в Европа. Имайки предвид, че тогавашната международна обстановка ни е давала един доста по-лимитиран пазар. Тогава... Говоря за бившият източен блок. А сега се получава така, че пазарът е отворен, можем да изнасяме навсякъде, но тъй като сме подписали по недълновиден начин нашият присъединителен договор към Евросъюза, са ни наложени редица ограничения на производство, от които ние не можем да се възползваме. Сега на практика обаче можем ли да се възползваме от по-голямо производство? Имаме ли предпоставките за по-голямо производство? Не, защото има ограничения, заложени в присъединителния договор. Ако влезем в хипотезата, падат тези ограничения, България може ли да си разшири производството към днешна дата? Разбира се, че може да се поиска. В момента пазара се захранва поради недостиг на наше производство отвън. Разбира се, че може да си го. Разбира се, че може да си увеличи производството в България. И искам да ви кажа, че това ще е в полза и на българския, и на европейския потребител. Вместо да подписваме недълновидни договори за международна и безмитна търговия с държави като Канада, като Кения, като държавите от Меркосур, които да ни изнасят тонове дъмпингова стока, които не отговарят на европейските стандарти, ние предлагаме България да замести поне една част от тези държави като вътрешен европейски производител, който да може, отговаряйки на европейските норми на стандарти качество, да захранва европейският потребител. На финала сме на нашия разговор. Имате възможността да кажете номера на бюлетината си, защо всъщност избирателя да гласува за вас. Моята преференция е 106 номер, но искам да кажа, че Възраждане е с номер 12. Призовавам българските граждани да гласуват на тези избори за една по-силна и независима България в Европейския съюз. Призовавам ги да ни гласуват доверие, защото процесите, които настъпват в Европейския съюз, ако не бъдат хванати на време, ще имат пагубен характер за България, пагубни последици за България. Ние мисля, че сме единствената партия, които говорим с конкретни числа и мерки, и нашата програма е в интерес на българските граждани. Благодаря ви, господин Киров. Успех ви пожелавам в предизборната превара. След 9 юни ще видим какво ще отреди българският избирател, кои хора, представители на кои партии ще изпратим в Европейския парламент. Разбира се, изборите са 2-1. Избираме и народни представители за 50-тият парламент и тук у нас. Сега, продължаваме. Кратка секундна буквално пауза, за да си видим предизборния каш, тъй като излизаме от политическите теми. Уважаеми зрители, отиваме към министъра на вътрешните работи Калин Стоянов, който даде брифинг по отношение на екшена в Пловдив. Само маркирам, барикадиралия се бивш полицай в Пловдив се предаде. Слава Богу, няма пострадали. Нека да чуем какво каза вътрешният министър. Всичко това преди новините.